искам да ви покажа нещо. Васко, ще пуснеш ли? Не е та. Та след малко. Съобщение къде пише. А, така. Виждате ли добре, ако трябва да смениме, ако трябва да... Я смени и ти. Давай. Дай следващата снимка надолу. Вчерашния ден се състоя годишното библейско състезание за тинейджери за 13-та поредна година, което се организира. Организира го организацията Scripture Union и от нашата църква имахме участие на два отбора. Към нашата църква. Дай нататък. Ай, покажем снимките и после ще коментираме. Е, това е единият отбор. Състезанието се проведе в Сливен. Дай нататък. Това е другия отбор. Дай нататък. Само да пуснеш и навънка, да виждат хората. А, така. Дай нататък. И още. Нищо не става без молитва. Нали виждате? Ако трябва да гасим лампите. Дай нататък. И тия се молят. Не са само уния. Защото са нашите отбори. Дайте натам. Така, бяхме там с няколко човека да подкрепиме състезанието в Сливен. Бяха на Елина зала. Защо в Сливен? Защото миналата година една от църквите в Сливен беше победител и така, който е победител е и организатор след това на като домакин. Дай ме натам. Мони, нашия Мони е част от екипа организатори. Затова съм се снимал отделно с него специално на тениската му пише отзад екип. Специално за момче. Дайте натам. Тия хора пък и двете семейства, фактически, специално трябва да благодариме, защото съдействаха изключително много с логистиката, организирането, взимането на децата, воденето им там, изхранването им там и връщането им обратно. Така че без тях нямаше да се случи нищо. Дай натам. А пък без тия хора също нищо нямаше да стане. Бобан, Илина и Надя. После ще ги извикам всичките. Бобан и Илина са треньорите на двата отбора, защото не може без треньори. Някой, който ги подготвя, събира. А Надято беше техния помощник, който им помага в много неща. Дай натам. Аз съм навсякъде, но това е друг въпрос. Така, имаш ли награждаване? Стигнаха до доста напред в мястото, като си има преди, че се заявяват за първи път. Но факта на това не е важно докъде са стигнали. Важно, че са се явили и това занимание с Библията, какъв ефект ще има върху живота им от тук натам. Така, това е един отбор, това е другия отбор. Наградени. Дай натам. Общата снимка, разбира се, двамата треньори, нашите са най-отпред. Дай натам. 150 деца и нагоре. 35 отбора, по 5 човека с резервите, даже и повече. 170 някъде. Дай натам. Ето ги и нашите. Съм ги снимал, най-отпред застанали. Така, да още малко? Да, окей, май се въртиме. Това ли са снимките? Добре. Още една-две. Добре, те са вече... Въртат се. Остай ги. Това е тая хубава снимка да я оставиш. Искам сега да покана тук отпреде. Лини. Ела тук. Кейт. Калина. Освен тях, видяхте Ива и Йоанка, които днеска ги няма, но така, ще ги поздравите, като ги видите. Освен това, Бобан. Къде си бе, приятелю? Ала тука. Така. Томас. Вижте, че са с фанелките си. Костю. Ти беше тука някъде. А, така. Може и насам да дойдете, добре? Лидето и Даниела. Нали така? А, така, заповядайте. Добре. Присъединихме, натурализирахме част от хора от Сандански, някои са и от Петрич, два отбора, два треньора и се явиха от името на нашата църква. Лини, знаеш, че ще те питам пред всички.
не знаех. Нищо, знаеш вече. Вече знам. Какво беше за тебе подготовката на тия хора и това да ги видиш там, където отидоха? Накратко. Това не е проблем по принцип. За мен беше страхотно благословение, страхотна работа на Бог. Дългосрочно. Това казаха и самите те вечерта преди състезанието, поне така тези беличките и другите две момичета, които ги няма сред нас днес. Надявам се те да отнесат това за продължение на живота си, наистина да имат дългосрочна промяна и надявам, в смисъл, поне аз видях да има такова нещо и се надявам да те самите да казват същото. Но всичко каквото и да е било е за прослава на Бог единствено и само. Аз тук съм само, не знам, аз даже не исках да ме изкарват, но... Виж сега, като се фанеш на хорото, няма как да не го играеш до край. Така че няма, не искам. Благодари ме. Какво беше за тебе? За две думи само. Добре, за мене беше много вдъхновяващо. Самото състезание и преживяването. Имах възможност, така сега съм си изградила навик, всеки ден чета Библията и така много повече научих за Бог и за моята роля в цялото нещо. Така че за мен беше много хубаво и много научих от това, да. За мен това беше наистина прекрасна възможност да имам... взаимоотношенията ми с Бог да станат по-силни, чудесен начин и да изучавам Библията и просто цялата емоция, всичко, което се случи за тези два дни е нещо, което става за цял живот и беше наистина много голямо насърчение за всички нас и съм много благодарна. Два дни беше състезание, т.е. един ден, но 10 месеца беше подготовката и четенето. И събирания и тренировки. Така че тези два дена са есенцията от почти цяла година подготовка, включително последните месеци редовна. Не го забравяйте. Приятели, ти беше треньор на другия отбор. Да. Ами, аз съм Бобан. Аз бях треньор на другия отбор. Като цяло, за мене предизвикателство беше всъщност организацията и отговорността. Това, което държиш и към тези младежи, бъдещи хора. Аз миналата година участвах за първи път, да. И като цяло, да, състезанието изгражда хубави навици. След състезанието аз почнах да си чета и редовно Библията и да си изграждам така график и разучаване. Надявам се и тази подготовка да е съградила навици от тях. Тъй, че като цяло това е целта. Ние отиваме да се запознаваме с други хора, да имаме общение и да опознаваме Господ. Ще разбъркам малко реда. Двете момичета, кой от вас би желал да каже го нещо? Лиде? Ами, за мен беше много приятна. Първо, че атмосферата беше много Божия. Много бяхме се събрали наистина хора не само от християнски общности, а и Божии хора, защото за мен християнин не означава Божий човек, а означава... Да, няма значение. Беше прекрасно и се надявам пак да го повторим. Благодаря на всички хора, които бяха от нашия отбор, които ни тренираха и които, макар че имаше софиянци, намери се начин да се събираме пак. И това, че сме от различни градове, не ни пречеше. Благодарна съм на Господ, че дори имаме възможност да се събираме християни без да бъдем гонени, без и затова трябва наистина много да благодарим на Господ. Така. Искаш ли да кажете? Не, добре. Томас, Косио? Не. Ти, приятели? Добре. Айде. Аз много добре си прекарах и
за тези два дни сигурно съм научил повече, отколкото цял месец. Това беше много хубаво нещо, не само ние да израснем, но и да прославим Бога. Не се знае кой е чул чрез това нещо за Него. И много хубаво си прекарах и се надявам всички да си прекарали по същия начин. Аз искам само да благодаря за това, че ми беше дадена тази възможност, понеже беше единствена за мен, понеже съм голяма. Да, и до година, да, ставам човек скоро. И така, и надявам се да се виждаме и по-често с вас до година. И благодаря на всички. Изключително много ви благодаря. И отново, хората, които помогнаха, това част от тях виждате тук, Пламя беше включена през цялото време, макар и зад кадър, така да се каже. Разбира се, и двете семейства, Кирякови и Серго и Дени Илиеви, с цялостната организация на отиване и навръщане. Едни хубави аплодисменти за тия млади хора. И искам да ви помоля, продължавайте да ги държите в молитвите си. Защото това, което са направили, е прекрасно. И сега това тия семена, дето са посяти в техните и в сърцата на всички останали, ние искаме да дадат плод от една страна и искаме също така такива семена да бъдат посяти и в сърцата на други хора и на други наши млади хора, които са тук, които те първа ще навират, ще намират така участие. Надете, не те изпратих. Ще дойдеш и ти. Айде, ба. Кажи с две думи за тебе. Какво беше цялост това нещо и после имам специална задача за тебе. О, още една. Само да не... Аз не съм много висока, така че няма да ви скрия. Но за мен беше изключително удоволствие да прекарам такова страхотно време с тези млади хора. Хора. Аз имах задачата заедно с една наша добра приятелка да измислим дизайна и да реализираме дизайна реално на тениските, които виждате. И беше страхотно за мен да видя как реално Бог изгражда тези млади хора и работи в сърцата им и как те са жадни и гладни да го опознават и да му служат. А каква е задачата ми? Искам да се помолиш за всички тях. Страхотна задача. Господи, заставаме пред Тебе с огромни благодарности. На първо място, че Ти ни даде тази възможност, че им даде възможност, Господи, на тези млади хора да участват в това библейско състезание, че ги води през тези 10 месеца, Господи, в Твоето изучаване, в изучаването на Твоето Слово, Господи, което ни дава живот, Господи, радост, мъдрост и което ни помага да Те опознаваме, Господи, и да опознаваме Твоята любов, вечна любов, която имаш към нас, Господи. Аз Ти благодаря, че ни пази по пътя на отиване и на връщане, че ни даде хем да се забавляваме, Господи, хем да се учим, Господи, да Те опознаваме и да се опознаваме взаимно, Господи. Моля Те тази връзка, която сме си изградили помежду си и всеки сам към Теб, Господи, да все повече и все повече, Господи, да се заздравява и да не спираме, Господи, да търсим Твоето лице, Твоята мъдрост, Господи, и да живеем един живот, Господи, за Твоя прослава, за това Ти да работиш чрез нас, Господи, там, където и се намираме, Господи, Ти да ни използваш, Господи, като Твои ученици, като светлина и сол, Боже, точно там, където се намираме, Боже, защото знаем, че без Теб, Господи, нашия живот няма смисъл, Боже. И Те моля и Ти благодаря за тези млади хора, Господи. Моля Те, изграждай ги, давай им радост. Нека виждат, Господи, смисъл в това да Те следват, Господи, и им показвай непрестанно колко много ги обичаш. В Твоето име се моля. Амин. Амин. Благодариме много. Може да си вземете местата. Състезанието беше спечелено от същия отбор, който го спечели миналата година. И до година, март месец, втората събота на март, отново ще бъде в град Сливен. Готови ли сме за до година? Готови ли сме за до година?
Не, не сме готови. Ще бъдем готови, надяваме се. Ще пробъдеме. Да, Саш, ми пуснете ли вече заглавието? И така. Децата са на тяхното неделно. Надявам се, че ние си носим библиите. И сме готови за Божието Слово. Роб Кътшоу. Странно име малко понякога, така може би звучи. Професията му е търсач на, така, занимава се с това да търси разни камъни, полускъпоценни, полуценни, които след това ги продава в малкия си магазин на разни туристи, на колекционери. Търси, полира камъните и ги продава на за кой за колкото успее да го купи. Познава камъните до толкова, че да се ориентира кой точно камък да вземе, кой би могъл да му свърши някаква работа и до там. Оценката на тия камъни, истинската бижутерска оценка, остава на други експерти. Той не се занимава с това нещо. Работата му обаче не му носи достатъчно пари, затова не успява да се издържа с нея и припечелва допълнително, като реже дърва и разни други работи прави, къде каквото намери. През 1969 година намира един камък, който според собствените му думи той описва после като хубав и голям. Намерил го и си го е сложил в един шкаф. Не успява да го продаде, минават години и почти го забравя. По собствената оценка, която той дава на този камък, не очаква да вземе за него кой знае колко голяма сума за ония стандарти, а дори би бил готов да го продаде и на още по-малка сума, ако изобщо се намери купувач или неговото положение изисква той да припече някакви бързи пари оттам. И нещо подобно се случва. Близо 20 години по-късно, през 1987 година, го продава за няколко стотин долара само този камък. А в последствие, когато отива при по-големи специалисти, се оказва, че това е най-големия и най-скъпия сапфир, който някога изобщо е намиран. Тежи около половин килограм една такава топка и в интернет може да се види как изглежда. И днес е познат така в тези среди като камъка, който се нарича Звездата на Давид. И е оценяван в момента на 2,7 милиона долара. А той го продава за няколко стотин долара, без дори да знае. Да имаш на разположение нещо, но поради незнанието си да не се възползваш от него. Още една история ще ви разкажа. Една жена се казва Хети Грийн. В края на 19 век и началото на 20 век е може би най-богатата жена в щатите. Участва на финансовата борса, много добре се справя, там натрупва много голямо богатство по това време. Наричат я вещицата от Уолл Стрийт. Преди смъртта и през 1915 година нейното състояние възлиза на около 100 милиона долара и това някой казва, че като се прехвърли в сегашни пари, означава, че е милиардерка с стойността на парите по това време. Въпреки това и това несметно богатство, което тази жена има, тя води един изключително странен, болесно, болезнено пестелив, патологично пестелив живот. Храни се, например, само с овесени ядки, накиснати в студена вода, защото се ужасява само от мисълта, че може да изхарчи пари за топли вода. Носи едни и същи дрехи, докато се прокъсат и след това ги кърпи и прошива, но не си взима нови. Макар да има изключително богатство, така и не си взима свое собствено жилище, а живее в малки пространства под наем, за да избегне плащането на данък за собственост. В един изключително горещ летен ден, много задушен, я видели в едно таванско пространство, което е още по-горещо и задушно, знаете какво се случва там, да седи часове наред на това място, на един от собствените складове, които имала като бизнес, изкарала часове да разпределя цветни парцали и да ги разделя от бели парцали. Само защото на вторичните суровини килограм бели парцали, ако са сами, дават един цент повече. Веднъж, когато сина й си наранил крака, на нея и отнел толкова време да търси безплатна клиника, където да го намерят, да го прегледат, че когато най-накрая намерила безплатна клиника, раната била развила такава инфекция, че се наложило да го ампутират.
На 81 годишна възраст тази жена получила удари и била парализирана. Нейни близки, там приятели, ангажирали медицински сестри, персонал, които да я гледат, защото не можело по друг начин. Обаче, понеже си я знаели, казали на сестрите да си носят външните дрехи, то възможно най-стари дрехи, за да може тя да си мисли, че са наели най-евтината прислуга, която да се грижи за нея, защото ако тя би знаела, че това са медицински персонал, които са високо квалифицирани и струват немалко пари, това не би и дало мир, дори в тези последни месеци и години. Независимо от богатствата и притежанията си, тая жена умрява в мизерията, която сама си причинила. Да знаеш какво имаш на разположение и въпреки това то да няма никакво отражение върху живота ти. Започваме същинското преминаване през посланието до Ефесяни. След обичайния поздрав и приветствие, изобщо общата информация, която се опитахме да дадем така цялостния преглед върху посланието миналия път, апостол Павел директно започва и изрежда какво имат на разположение вярващите. От една страна да знаят това нещо, да не са неинформирани, но освен да знаят, то и да се възползват от това, което имат на разположение и да живеят спрямо Него и с Него. Ще четеме първа глава на Ефесяни от 3 до 14 стих. Ще моля да се изправиме. Може дори и текста, ако сме късметливи, да се появи и на екран. Сега ще видиме. Но вярвам, че може да си го отвориме и сами, за да го следиме. Ефесяни, първа глава, от 3 до 14 стих. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христос Исус ни е благословил със всяко духовно благословение в небесните места, като ни е избрал в Него преди създаването на света, за да бъдем святи и без недостатък пред Него, в любов, като ни е предопределил да му бъдем усиновени чрез Исус Христос по благоволението на своята воля, за похвала на славната си благодат, с която ни е облагодетелство във възлюбения си, в когото имаме изкуплението си чрез кръвта му, прощението на прегрешенията ни, според богатството на Неговата благодат, която е направил да ни дава изобилно всяка мъдрост и разбиране, като ни е открил тайната на волята си, според благоволението, което е положил в себе си, за да се приложи, когато се изпълнят времената, т.е. да събере в Христос всичко. Това, което е небесно и земно в Него, също така ни се пада да бъдем наследници, като бяхме предопределени за това според намерението на Бога, който действа за всичко по решението на своята воля. Така че да бъдем за похвала на Неговата слава. Ние, които отпреди се надявахме на Христос, в когото и вие като чухте Словото на истината, т.е. благовестието на нашето спасение, в когото като и повярвахте, бяхте запечатани с обещания свят дух, който е залог за нашето наследство, докато бъде изкупено притежанието на Бога, за да бъдете за похвала на Неговата слава. Амин, Господи, благослови това слово и нашите сърца, така че да го приемат и да бъдат една добра почва и да дадат стократно добър плод. Амин. Нека да заемем местата си. Казахме миналия път няколко думи за самия град. Ефес е главният град в областта. Голям търговски център, голям финансов център по това време. Там са едни, трябва да кажем, също така, от първите банки в света възникват там, в този град, в тази област. И думите, които използва апостол Павел в този текст, са част от финансовата, от банковата терминология. Говори за наследство, за наследяване, говори за пълнота, говори за изпълване. И на български, независимо, че може би не схващаме до край този нюанс, не си личи, в оригиналната си употреба тези думи са били част от финансовия, счетоводния, банкерския език. Преди да им кажа каквото и да било, апостол Павел в самото начало на посланието си прави, ако можем да използваме такива едни думи, преглед какъв е баланса в духовната ми сметка. Каква е наличността? Каква разполагаемост имат? И знаеки какво имат, от друга страна, възползват ли се те от него или то просто си стои и те си живеят живота, сякаш нямат нищо. Целият отказ в оригиналния текст е едно дълго изречение,
с който има множество пояснения и взаимовръзки. И това е типичният стил на апостол Павел. Той е висок, може да кажем многопластов, разгръща мисълта си цялостно, след това се връща обратно. Не е типично за съвременния начин, по който ние говорим с вас. Даже това дълго изречение в някои от по-съвременните преводи го дават на няколко изречения разделено, за да може да се разбере за нас, да е по-лесно да го схванем. В нашия текст, който вероятно четете и ви в вашите библии, е едно дълго изречение, който където и така, и така. И човек може да се обърка в началото кое, откъде и за къде отива. И все пак, ако го разгледаме, ще забележим как се открояват основните моменти и около тях няколко допълнителни теми, които или водят към основната тема, или са следствие от нея, като резултат. И това всичкото в цялост, това дълго изречение. Най-напред, започваме с третия стих. Бог е, който ни благославя. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христос ни е благословил с всяко духовно благословение в небесните места. Всичко започва от Бога. Той е инициатор, изпълнява своя план и като част от този план дава и съответните благословения. И освен, че тези благословения са от Бога, те имат две характеристики, по които той ги описва и дава каква е целта им, с която Бог ги дава. Най-напред благословенията са в Христос. Изразите в Христос, в Господа или в Него, в когото, отново отнасяйки се за Христос, са изключително типични за апостол Павел. Срещат се 164 пъти във всичките му послания. Само в това послание се среща 27 пъти. Само в нашия текст 10 пъти. Толкова много набляга на това. Те са ключови за цялото разбиране. Ключови са и за разбирането ни изобщо на посланието на Новия Завет. Не само на това послание. Да бъдем Христос означава да сме органично свързани с Него, така както отделните крайници са свързани с цялото тяло или клонката с дървото. Това е едно лично взаимоотношение с Христос, което е отличителен белег на истинските Христови последователи. Благословенията се отнасят само за вярващите и се получават единствено чрез вяра в делото на Христос. И още нещо, което е следствие от това нещо, Христос също пък се отъждествява със своите последователи. Преди обръщането си, самия Савел, може би си спомняме, гони вярващите, но гласа, който идва от небесата, там, когато го среща на пътя за Дамаск, казва, 9 глава на Деяния, 4 стих, Савле, Савле, защо ме гониш? Тоест, вярващите в Христос имат едно ново положение в Него, от което и произхождат Божите благословения към тях. Те е Божи благословения, също казва текста, нещо изключително типично за това послание, са в небесни места. Оригиналната дума обаче е една единствена и буквално означава просто небесните. Или можем да я обясним по друг начин. Онова, което принадлежи или се отнася към небето и места, в някакъв смисъл е добавено за някакво пояснение. Някои преводи казват селения, реалности. Новия превод казва всяко духовно благословение от небесата. Тоест, благословенията са духовни и принадлежат по своята същност към небето. Там ще достигнат и своята пълнота за нас. Същия израз се среща на още 4 места в това послание. В края на първа глава, за Христос, когато Бог възкресява от мъртвите и го слага от дясната си страна, небесни места. Втора глава, 6 стих, където се казва, че сме възкресени и сложени да седим с Него в небесни места. Трета глава, 10 стих, където се казва, че чрез църквата многообразната премъдрост на Бога става позната на небесните. Отново същата дума, началства и власти. И накрая 6 глава, 12 стих, където апостол Павел говори за невидимата борба срещу различните духовни сили, които отново са в същата тая дума небесни места. Целта, с която Бог дава тия благословения, 4 стих края. Да бъдем святи и без недостатък пред Него в любов. И по-натам апостол Павел ще разгърне тая тема, ще обясни как става това, какъв е в подробности резултата за нас, съединени с другите вярващи, имащи достъп до благословенията. Но тук, самото начало, поставя целта на Божия план чрез Христос и в Него. Да бъдем направени святи и без недостатък, което е Неговото дело.
Юда в посланието си казва, че Бог е, който може да ви пази от препъване и да ви представи непорочни в радост пред своята слава. Това е 24 стих, той има само една глава, това посланици. Духовните благословения, които са изредени тук в тези няколко стиха, са начините, по които това благословение се осъществява. И така, преглеждайки баланса на духовната им сметка, апостол Павел дава 6 неща, които вярващите имат като духовни благословения от Бога. 4 стих, виждаме, че те са избрани. Като ни е избрал в него преди създаването на света, за да бъдем святи и без недостатък отново. Бог е суверен, Бог има план според който действа. И този план съществува от вечността, казва преди създаването на света. И Бог го придвижва към едно неизменно изпълнение и като част от този план е и неговия избор, който е разкрит в Исус. Йоан 17 глава 5 стих, Исус се моли и казва: прослави ме, Отче, у себе си със славата, която имах от Тебе преди създанието на света. И първопричината за това нещо е неговата любов. 4 стих, в любов. Избора, който Бог прави, не е продиктуван от друго, освен от неговата любов. Ние обичаме Него, казва апостол Йоан, защото първо Той възлюби нас. 1 Йоан 4:19. Идеята на апостол Павел е сходна с еврейското разбиране за това как Бог избира един народ, чрез който ще се разкрие своя план и чрез който ще благослови всички народи. Но към това Божиите обещания казват, че в последствие ще се присъединят и други народи. И акцента, който дава апостол Павел, в личен план. Бог ни е избрал нас. Всеки един от нас. Той, другите вярващи от юдейски и от неюдейски происход. 2 Тимотей 1 глава 10 стих. Който ни е спасил, Бог, който ни е спасил и призвал със свято призвание, не според нашите дела, а според своето намерение, според благодата дадена ни в Христос. Преди вечните времена. 2 Солунци 2 глава 13. Ние сме длъжни винаги да благодарим на Бога за вас, възлюбени от Господа, братя, за това, че Бог отначало ви е избрал за спасение чрез освещението на духа и вяра в истината. Бог, който е избрал своите преди създанието на света, изцяло поради своята любов към човек. Следващото благословение, с което продължава, е една странна дума, която ние понякога отбягаме от нея. Но е буквално от текста. Избрани, 5 стих, предопределени. Като ни е предопределил да бъдем осиновени чрез Исус Христос по благоволението на своята воля, за похвала на славната си благодат, с която ни е благодетелствал в възлюбения си. Предопределени дава насоката, дава дестинация, дава крайната цел. Все още не сме там. Но Господ е сложил целта на къде ще вървим. И ни е пуснал по този коловоз, за да стигнем до там. Бог има план на къде отиваме. Разказва, че веднъж великият скулптор Микеланджело бил помолен да опише процеса на създаване на дадена скулптура. И той казал така: в мраморния блок, който виждам пред себе си, аз виждам един ангел, който само трябва да бъде освободен. И почвам да дялкам с летото и удрям върху този камък, докато освобода този ангел. Мисля, че това дава една илюстрация за нашия, по който Бог действа и как ни вижда Христос. Натам. Които предозна тях и предопредели да бъдат съобразни образа на Неговия син, за да бъде Той първороден между много братя. И разбира се, вечният въпрос. Как това се отнася и как се вписва с избора, който ние правим? Вписва ли се изобщо? Или няма такъв избор? Това проблем няма как да го прескочим, когато споменаваме тази тема. От друга страна, не може да кажем, че ще го разрешим за една служба. В никакъв случай. Но трябва да кажем, че Библията ясно говори, че Бог е суверен и Неговия план в крайна сметка включва всичко, което се случва и ще се случи. И този план ще се осъществи и нищо не може да го спре. Част от този план, в някакъв смисъл, са и онези, които ще се присъединят към него. 1 Петрово 2 глава 2 стих. Вие сте избрани по предузнанието на Бога Отца, чрез освещението на Духа, за да сте послушни и да бъдете поръсени в кръста на Исус Христос. Римляни 9 глава 16 стих. Не зависи от този, който иска, нито от този, който тича, но от Бога, който показва милост. От друга страна обаче, също толкова ясно Библията говори за това, че човек има и носи
лична отговорност за отклика и за реакцията спрямо Божия призив. И на базата на този свой избор ще носи и последствия. Носи отговорност. Исус остава така нареченото велико поръчение и казва: идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяко създание. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Марк 5, 16 глава, 15-16. Йоан 6 глава, 37 стих. Който дойде при мене, никак няма да го изгоня. 2 Петро, 3 глава, 9 стих. Господ не забавя това, което е обещал, както някои смятат това за забавяне, но заради вас търпи дълго време, понеже не иска да погинат някои, а всички да дойдат до покаяние. Знаем, че за да носим отговорност за нещо, така наречената нравствена отговорност, трябва да има поне две възможности, от които да изберем как да действаме, за да е имало избор, на който да носим последствия. И тук започват големите дебати. Ако някой откликне уш, но всъщност не е от избраните, то независимо какво прави, няма шанс. Чували сме нещо подобно? И се обаждат веднага от другата страна, наблягайки на валидността и важността на личния избор. И едната крайност казва, като се развие до край, Исус е умрял, но само за една малка група избрани, а не за всички, няма нужда от благовестване, има си избрани, Бог ще ги приведе. Няма нужда да се молим, няма нужда от нищо. Едната крайност. Другата обаче казва, не, всичко зависи изцяло от човека. Ако ние пропуснем да направим нещо за себе си или за някой друг, не се помолим, не благовестваме, изпуснем момента за едно или с друго, то вече е край. Всичко е загубено. И подобни хора живеят в един постоянен страх от това, че щом всичко зависи от тях. Па те като хора са слаби, може да загубят и безвъзвратно положението си към Бога, пред Бога. Аз бих предложил една друга гледна точка, която да ни даде перспектива. Бог избира и поставя в процеса на развитие, давайки и крайната цел, това, което означава думата предопределям. Но това не се случва като въздействие на една безлична сила, като земното притегляне или като електричеството, което е там така или иначе. Не, Бог е личност и ние сме личности. Бог Святия Дух, третото лице на Троицата, е онзи, който според Божието предвечно намерение най-напред въздейства на човека, преди да повярва като личност с личност. Води го към Христос. И след това заживява в сърцето му. Променя го отвътре, именно водейки го към крайната цел, за която е предназначен. Или казано със същата дума, предопределен. Изработването на Христовия образ. И целият този процес, който Библията нарича освещение, се случва като взаимоотношение между личност Бог с личност човек, който е сътворен по Божия образ и подобие. И Божия суверенен избор, и Божието предопределение, т.е. предварително назначение на крайната ни цел, са за да ни дадат сигурност в положението ни пред Бога. Не да предизвикат съмнение, че вероятно не сме в тях. Щом Святия Дух е дошъл до сърцето ни, говорил ни, открил ни Христос, то ние сме. Римляни 8 глава 16 казва: самия Дух свидетелства с нашия Дух. Знаете ли как? Помните как продължава? Че сме Божии, че да. Това, че Господ ни се открил, означава, че Той ни е избрал. Бог отначало ви е избрал за спасение, чрез освещение от Духа и вяра в истината. 2 Солунци, 2 глава 13 стих. И няма сила, която може да ни отдели от Бога. Римляни 8:38. Аз съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито началство, нито сили, нито настояще, нито бъдеще, нито височина, нито дълбочина, нито което и да било друго създание, ще може да ни отлучи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. И така вярващите имат всяко духовно благословение. Те са избрани от Бога преди създаването на света, поради Неговата любов. И като резултат в тях започва един процес на развитие, чиято цел е ясно определена от Бога. Следващото духовно благословение, което им казва, че те са изкупени. В когото, 7 стих, имаме изкуплението си, чрез кръвта му, прощението на прегрешенията ни, според богатството на Неговата благодат. Онзи, който е избрал и който е сложил крайната ни цел, той е определил как да стане това. Те са изкупени. Прегрешенията им са простени и е платена цена. Това не става без това. Христовата жертва, който пожертва сам себе си. Единственият начин, по който може да се достигне промяна в състоянието на човек. И те са избрани от Бога и Святия Дух е действал, за да ги доведе до Христос. Но без Неговата жертва
И без приемането й за валидна от страна на човека, нищо от това не би било възможно. Ако останалите аспекти на тези духовни благословения са някак по-абстрактни за нас, то факта на Христовата жертва е като юмрук в лицето. Това е кърваво, тежко, жестоко преживяване. И за да мине той през него, то наистина не е имало друг начин. В нощта преди разпятието самия той се моли в Гециманската градина. Тогава, когато потта му се превръща на големи капки кръв. Матей 26 глава 39 стих. Отче мой, ако е възможно, нека ме отмине тази чаша. Обаче не е както аз искам, но както ти искаш. 42 стих. Пак отиде втори път да се помоли, като каза, Отче мой, ако не е възможно да ме отмине тази чаша без да я пие, нека бъде твоята воля. Изкупени пред Бога, греховете им простени, преминали от смърт към живот. Римляни 3 глава казва, всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. А с неговата благо се оправдава даром чрез изкуплението, което е в Христос Исус, който Бог постави за умилостивление чрез неговата кръв, посредством вяра. Това направи, за да покаже правдата си в прощаването на греховете, извършени по-рано, във времената на Божието търпение, за да покаже правдата си в настоящото време и да се познае, че Той е праведен и че оправдава този, който вярва в Исус. И това нещо е според богатствата на Неговата благодат. По-късно във втора глава ще развие как точно действа тая благодат. Но още тук поставя този акцент. Чрез благодат, която е незаслужена и която е богата. Т.е. тя е изобилна, тя е предостатъчна в своето действие. Това е което носи разбиране за духовните изпитини. Неговата благодат, която е направила да ни дава изобилно всяка мъдрост и разбиране. Не знам дали името Джон Нютън ви говори нещо. Добре, говори ви. Много добре. Автора на песента От чудна благодат или Amazing Grace. Някъде така я знаят. Това се случва в 18 век. Преди да се обърне към Бога, този човек е търговец на роби. И прекарва кораби от Африка, където пленяват хора и ги водят в щатите. И ги продават. Веднъж се разразява страхотна буря и той отчаяно се моли на Бога да пощади него и кораба. Част от екипажа е завлечена в морето, но той по чудо оцелява заедно с други хора и кораба все пак остава невредим. И той определя този момент на такава молитва като момента на своето обръщане към Бога. След този момент, пристигайки на сушата, се отказва от този занаят, изцяло започва да живее християнски живот и последствие дори става и проповедник. И песента От чудна благодат, която той написва, е именно за този момент. Първият куплет казва: От чудна благодат, спаси нещастник като мен. Изгубен бях, сега прият, добре, зависи как я знаеме. Сега прият. Бях сляп, но виждам. Бях сляп, но виждам днес. Изкуплението, което идва до него, отваря очите му. И той вижда неща, тази духовна божествена мъдрост, за която говори апостол, които не е виждал до този момент. Сигурно, че и ние, ако се обърнем към собствения си живот, може да видим този резултат. Избрани, предопределени, изкупени от Бога, който означава с простени грехове и така получили разбиране за духовни неща, които иначе не може да получим, това ни води към следващото благословение. 9 стих. Известени за тайната на неговата воля. Като ни открил тайната на волята си, според благоволението, което е положил в себе си. Каква е тайната? Тая тайна той ще говори малко по-късно и ще я повтаря в цялото послание. Не става въпрос за някакво тайно познание, за някакъв ребус или загадка, която някой трябва да решава, като в шифъра на Леонардо. Когато в Новия Завет и Стария се говори за тайни, означава нещо, което е било скрито в Стария Завет, времената на Стария Завет, но във времената на Новия Завет, в учението на Христос и на апостолите, се вижда разкрито. В случая това е истината, че Бог от началото на времето е предвидил да приобщи към вярата онези, които не са от юдейски происход, но да бъдат приобщени към наследниците на Авраам, на когото са дадени обещанията. Това е било скрито във времената на Стария Завет. Има няколко пасажа, които откриват искри това нещо, но е разкрито в делото на Христос, което е еднакво и за юдеите, и за неюдеите. 10 стих, за да се приложи, когато се изпълнят времената, т.е. да събере в Христос всичко, това, което е небесно и земно. Условието за проумяването на тая тайна е просто повярването в Бога.
знае тайна, апостол Павел говори на още няколко места. 16 глава на Римляни, 25 стих. Тайната, за която Бог е пазил мълчание от вечни времена, а сега се явила чрез пророческите писания според заповедта на вечния Бог. Е станала позната на всички народи за тяхното покоряване на вярата. Колосяни 1 глава 26 стих. Тайната, която е била скрита за векове и поколения, а сега се откри на неговите светии, на които Божията воля беше да се яви какво е богатството на славата на тази тайна между езичниците. Тоест, Христос между вас. Надеждата на славата. 1 Коринтяни 2 глава 7 стих. Ние получаваме Божията тайна премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди вековете да ни докара слава. И на пето място, осиновени. В него също така ни се пада да бъдем наследници, като бяхме предопределени за това, според намерението на Бога, който действа във всичко по решението на своята воля. Така че да бъдем за похвала на неговата слава. Ние, които отпреди се надявахме на Христос. И това е част от Божия план, поради изкупителното дело на Христос. В това се разкрива неговата слава. Чрез делото си Христос ни присъединява или, казано с други думи, осиновява в Божието семейство към обещанията, дадени на Авраам, които Бог, според своето намерение, дава и на всички, които не са от Авраамово потомство физически. В Древен Рим осиновяването, за което говори тук, е било редовна практика. Най-известната личност, която е осиновена в римската история, е Октавиан Август, осиновен от своя правоичо Юлий Цезар. Впоследствие приел името Гай Юлий Цезар Октавиан и станал първия император на Римската империя. Съгласно тогавашната традиция, това, което имам предвид апостол Павел, като им пише тая практика, е било задължително семейството да има син, който да продължи името и рода. А в случаите, когато дадено семейство е било бездетно или само с дъщери, задължително се прибягвало до практиката на осиновяването. Осиновеният е бил внимателно избиран от добро потекло, в добро здраве. Осиновителят, забележете сега това нещо, е плащал определена сума на биологичното семейство на осиновявания. Който бива осиновен, е получавал името на осиновителя, както и общественото положение и неговата титла. Получавал е всички права, които биха имали законните или биологичните наследници на осиновителя. Ставал е наследник на неговото положение и имущество. Само че, отново съгласно римската традиция и практика, осиновеният не е губил връзка с биологичното си семейство. Можело е даже за известен период от време дори да остане да живее при тях и те да се грижат за него. Но за околните, макар и да е произхождал от това семейство биологически, макар и все още да е там с тях, той вече е друг. С друго име, с друг статут, потекло и друго бъдеще. Римляни 8 глава казва: не сте приели дух на робство, да живеете страх. А сте приели дух на... Е на това нещо. На осиновение. Чрез който викаме... Ава, отче, означава... Тате. Само по този начин. Това е. Самия дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии чада. И ако сме деца, тогава сме и наследници. Наследници на Бога и са наследници с Христос. И ако страдаме с Него, това не ми харесва, но го пише... Да се и... прославим с Него. И това го пише. И последното шесто благословение, за което апостол Павел изрежда, е, че сме запечатани със Святия Дух. 13 стих. В когото и вие, като чухте Словото на истината, т.е. благовестието на нашето спасение, в когото и като повярвахте, бяхте запечатани с обещания Свят Дух. Бог оставя в нас своя отпечатък. Сам себе си. До момента на повярването, в изпълнение на Божия план за избора и предначертаната за нас цел, другата дума, която се използва, предопределение, Святия Дух работи и ни води към Христос. Той е който способства и изобщо да можем да повярваме. Библията казва, че никой не може да нарече Исус Господ, освен чрез Святия Дух. 1 Коринтяни, това, 12 глава, 3 стих.
Повярваме ли, тогава Святия Дух заживява в нас. Отново 1 Коринтяни 12, 13 стих. Всички ние, било юдеи или гърци, било роби или свободни, се кръстихме или се потопихме в един дух, да съставляваме едно тяло и всички ние с един дух се напоихме. Тук обаче обяснява какво означава това нещо за нас. Бяхте запечатани с обещания Свят Дух, 14 стих, който е залог за нашето наследство, докато бъде изкупено притежанието на Бога, за да бъдете за похвала на Неговата слава. По това време, отново говорейки за печата, за запечатване, за наследство, за някакъв период, който ще мине, печата е използван като основно знак за собственост и знак за принадлежност. Римски търговци, които са пътували до Ефес, който е в гръцката част, търговски център, са отивали, купували са определени неща, плащали са за тях и след това са ги запечатвали с, с печат, който е бил на пръстена им, с восък, за да се знае коя стока на кой принадлежи. След това той си се прибира обратно вкъщи, стоката се натоварва на кораби и било до Рим, било до където трябва, се прекарва обратно. И когато пристигне стоката на базата на тия печати за собственост, се разпределя, той отиде да си я получава. Нещо подобно говори и тука. Веднъж, щом сме повярвали, Бог ни счита за своя собственост. Нас, които е купил или изкупил от греха. И печата, свидетелство, че Бог ни притежава, е Святия Дух, който обитава живота ни. Той е гарант, той е залог, че за нас предстои изпълнение на Божите обещания. Макар да мине време. Този, който ни утвърждава заедно с вас, Христос, и който ни е помазал, е Бог, който ни е запечатал и е дал сърцата ни духа за залог. 2 Коринтяни, 1 глава, 21-22 стих. Какво ще рече това на практика? Може би си спомняте един интересен мистичък шотландец, който няколко пъти до тук да проповядва при нас, пастор Джим Първис. Неговото свидетелство е изключително интересно. Той човек е роден в семейство на спиритисти, на окултисти. Баба му, казва той, е била медиум. И от съвсем малък, разказва, е присъствал на спиритични сеанси. И казва така: аз знаех, аз бях усещал мощта на тъмните сили и бях наясно, че могат да ме смачкат както си искат. Всичко това внасяше голям страх и тежест в живота ми. Веднъж, като студент, някой ме покани да отида на църква. С влизането в залата усетих друго присъствие. Много по-мощно. За първи път усетих нещо по-мощно от тези тъмни сили, от които се страхувах. За първи път усетих нещо, което можеше да ме предпази от тях. Нямах нужда от повече убеждаване да предам живота си на Христос. Печата, Святия Дух, символизира кой е Бог и каква е силата и закрилата му над нас. Може да опишем цялото това действие, може да използваме два синонима. Подпечатвам и запечатвам на български. Бог ни е подпечатал със Святия Дух, обявявайки ни за своя собственост. И така ни е запечатал и това е нашата закрила. Какво да кажем за нас и нашата си духовна сметка, нашия баланс? Може би всички ще се асоциираме с това. Като наближи първо число, плюс-минус там, според кой както са му оговорките, по някой път получаваме SMS, по някой път не, но почваме да отваряме приложенията или интернет банкирането и търсим, чакаме. Има ли превод? Няма ли превод? Познато ли ви? Познато ни. Добре. Какъв е баланса? Като си отворим духовната сметка, какво виждаме там? Има ли превод? Има ли направено нещо? И какво е? Избрани от Бога според Неговото намерение. Включени в този процес, който ще отнеме целия ни живот, но с яснота за крайната цел. Дестинация. Предестинирани. Преопределени. Къде да отидем? Изкупени от греховния начин на живот. Чрез и само и единствено благодарение на жертвата на Христос. Известени. Въведени в тайната на Божия план. С открити, отворени духовни очи и уши. Осиновени Христос. Всички ние, които сме повярвали.
Дори да не сме физически наследници на Аврам, пак по Божието намерение сме приобщени към Божиите обещания. И Библията на много места говори за това нещо. Какво означава и как се случва, че това е част от Божия план. И накрая, но не на последно място, ние имаме. Другата дума, която казва Библията, помазани сме. Със Святия Дух. Който е залог, гаранция, че сме Божии, че това, което Бог е обещал, то ще се изпълни. Така както Господ сложи, търговци слагат печата си и със сигурност той е товар, като стигне там, той ще си го вземе. Така и при нас. Имаме печата на Святия Дух. Още не сме стигнали до крайната цел. Още пътуваме и един ден вярваме, че стигнем там. Но това е гаранцията, че един ден тези обещания ще бъдат изпълнени за нас. За да го очакваме. Неговата божествена сила, казва 2 Петро 1 глава 4 стих, ни е подарила всичко потребно за живота и за благочестието. Чрез познаването на този, който ни е призовал за своята слава и сила. Ще продължим да живеем с незнание за това, което имаме сметката си. Имаме направен това превод, духовен превод. Но ние просто не го знаем какъв е. Като он е с камък. И си живеем живота е така. Или още по-лошо. Като тая жена, да знаем много добре какво имаме. Но просто да си го имаме, и то да не се отрази под никакъв начин на живота ни. Изобщо да не се възползваме от него. Да имаме духовно богатство, а да тънем в мизерия и нищета. Три неща искам да ви оставя като призив след тези размишления. Най-напред, да имаме сигурност и увереност в Бога. Положението ни зависи от него, не от нас. Филипяни 1 глава 6 стих. Като съм уверен именно в това, че онзи, който е започнал, какво казва? Помните ли? Добро дело във вас. Ще го усъвършенства или ще го доведе до завършек, до съвършен завършек. До деня на Исус Христос. Със сигурност живота ни ще бъдем изкушени да се усъмним. Доколко Бог не се е разочаровал от нас. И дявол идва да ни изкушава точно по този начин, че не сме достойни, че нещо се е случило, което ще ни провали пред Бога. Видя ли? Пак се провали, за нищо не ставаш. Няма как Бог да те обича. И то, тук трябва да се припомним. Тези духовни благословения, в този ред, избрани, предопределени, изкупени, въведени в тайната Неговата воля, осиновени, имащи Святия Дух като гаранция. Второто нещо. Да имаме търпение към себе си, там е по-лесно, и към околните, защото всички сме в процес на обработка. В този процес. Знаем крайната цел. Ама сме на път към нея. Не сме там. Аз, вие, онези Господ, които те първа ще призовава към своето име, и към себе си. И този процес ще трябва целия живот. Но щом Бог чрез Святия Дух го е започнал, той ще го изкара до край. Всички ние, гледайки Господната слава с открито лице, като в огледало, се преобразяваме в същия образ, от слава в слава, чрез Господния Дух. 2 Коринтяни 3 глава 17 стих. И третото нещо, което отново оставам като призив. Да благодарим на Бога. Няма как това да не предизвика благодарност към Бога, ако наистина го осъзнаем искрено. Самия апостол Павел, докато пише те изключително възвишени неща на ефесяните, в един момент просто казва, за това прекланям коленете си. Пред Отца на нашия Господ Христос. И преминава в молитва и хваление. В удивление от това, което Господ му е разкрил да им напише. Тая дълбочина и величие. 3 глава 14 стих е това нещо. След като да благодарим на Бога, казва на друго място за Неговия неизказан дар. 2 Коринтяни 9 глава 15 стих. Отклик на благодарност. Да имаме сигурност и увереност. За това ни се дава тези неща. Не се съмняваме. Щом сме тук, щом Господ е работил в нас, Той ни е избрал. И Той ще ни усъвършенства до края. През каквото и да преминеме.
Да имаме търпение към себе си за това. Разбира се, това търпение означава не да се задоволяваме какво такова. Не. Но да знаем, че ако днеска нещо се е случило, утре може би ще имаме сила и няма да се случи. И търпение към околните. Благодарност и благодарност и благодарност. Нека да наведем глава. Господи, благодарим ти за този чуден и неизказан дар, който имаме. И който, Господи, е толкова необятен, че дори не можем да го схванем до край. Но, Господи, виждаме Твоето величие. И това как всичко подреждаш по съвършен начин. И ти благодарим за това, че си ни се разкрил, за това, че си пратил Своя Дух, който да ни води, да ни учи и да ни напътства. И за това, че, Господи, ти ни държиш и тогава, когато сме слаби, ти си силен. И тогава, Господи, когато има нужда от шлайфане, ти го правиш, за да ни представиш святи и без недостатък един ден пред Тебе. И вярваме, че това, което си започнал, то ще бъде доведено до край и ще видим лицето Ти в слава. Амин!